Гледаме неизлъчвани кадри от отчета за първите 6 месеца управление на министъра на спорта, професор Мариана Георгиева. Тя не изневери на стила си и близо 2 часа лееше слова пред смълчаните журналисти. Ще започна, може би, от ключови моменти, около които по маниера на концентричните кръгове ще добавям, ще наслагвам, ще прибавям всичко, което сме свършили. Рачков, от тия концентрични кръгове направо ми се зави свят, а като си помисля какво предстои... Пълен конфиденс. Дръж се, Зоек, това е само началото. Да чуем с какви аргументи министърът е подкрепила субсидия и законния спорт. Аз мога да си позволя да прибавя и традиция, и история, корени, философия. Дошли сме на коне на тази земя. Ами да, на коне сме дошли и на коне ще си отидем. А професор Георгиева задължително на бял кон. Или на червен. Дошли сме на коне. Кон ме кон. А сега повече за принципите на министъра. Принципа на ветрилото е дебалансиран принцип на резултативна политика. Това е моето верою. Така смятам аз. Рачков, от тази резултативна политика се разпънах като ветрило. Дебалансирах се и направо изпаднах в... интровертност на духа. След такъв отчет с времетраене цял футболен матч, барабар с полувремето, продълженията и доспите, всички присъстващи са били в това състояние, Зоек. И все пак един се престраши да се обади. Беше редно да може по-рано журналистите да зададат своите въпроси. Да... И разбира се, получи разбираем отговор. Отчет. Не мисля, че може да бъде инкорпориран във въпросно-отговорното единство като единица на пресконференцията. Категориално и основно работещо и работна единица. Отчет. Министър Мариана Георгиева пак се отчете с думи прости и фрази ясни. Да бъде инкорпориран във въпросно-отговорното единство като единица на пресконференцията. Категориална и основна работеща и работна единица. Отчет. И ако предния път тя се ограничаваше... Внимавам да се дозирам. То сега нито се дозираше, нито се лимитираше. Няма как. Просто аз не лимитирам време. Съжалявам, ако вие лимитирате вашето време за мен. Тук вече наистина се съдържа проблемът на нашия контакт днес. За някой, като заместник министъра на спорта Йордан Йовчев, обаче, този контакт не беше проблем, а забава. Спорт ли е, семантика ли е, важното е да има усмивки, бе. Ми нищо чудно, че от този двучасов отчет почти нищо не излезе в новините. Просто никой нищо не разбра. Изповядвам ви се, колеги. След тази изповед или отчет се чувстваме наистина пречистени от лошо настроение и от смисъл. Пълен конфиденс.